Здравейте, приятели! Днес ще направим един анбоксинг на най-новата стабилизация на DJI, а именно DJI Pocket 3 Creator Combo. Creator Combo, защото включва в комплекта малко повече аксесуари, а именно освен стабилизацията получавате широка ъгълна леща, получавате трипод, с който може да сложите стабилизацията неподвижна някъде на маса, близо до вас. Получавате също така чантичка за пренос, получавате най-важното DJI Mic, с който снимаме, но вече версия 2 още по-новия, с по-добри звукови характеристики. И нека да започваме да видим какво има в комплекта. Отваряме. Това може би е най-хубавата част. Да махнем найлончето на нещо чисто ново. Този звук е уникален. След което отлепяме и отваряме. Както се казва, и облизваме. Ето това представлява кейсчето и в кейса е събрано всичко. Тук в кутията имаме още една малка кутийка. Имаме за стабилизацията една допълнителна калъвка, която се слага и предпазва много добре камерката. Тук всичко е направено меко с гумички, за да не надерем обектива и като цяло стабилизацията. Какво имаме в кутийката? В кейса. Той се отваря като женски несесер. Може би е добре, може би не знам. Имаме стабилизация. А това е и големия дисплей, с който разполага тя. При старата стабилизация имаше един много малък дисплей, на който не се виждаше почти нищо и беше, така да кажа, неизползваем. В момента, за да включим стабилизацията, трябва само да завъртим дисплея и стабилизацията се включва автоматично и на дисплея ни се появява картината. При първо пускане иска да си изберем език. Трябва да се направят едни конфигурационни настройки първоначални. За момента ще оставим на страна и ще ви покажа какво имаме допълнително в кутията. Имаме новия DJI Mic, който са го направили много газарски, прозрачен. Вижда се електрониката, виждат се чиповете вътре. Бих казал, че доста наподобява на стария. Де факто това е приемника на звука. Имаме допълнителна батерия, която да удължим живота на работа на нашото Osmo Pocket 3. Тя се прикрепя чрез щракване, ето така отдолу. Става малко по-дълго, малко по-удобно за носене и удължава доста живота. Ако забележите сега, когато го щракнем, на екрана се появява съобщение, че имаме 55% оставаща батерия в допълнителния модул. Имаме порт за зареждане отпред и можем да си заредим и покета отдолу. Следващия аксесуар е този много компактен и красив трипод, който е стандартен на 1/4 вин и се завива към стабилизацията и може вече много по-стабилно да си я оставим на бюрото. След това имаме нещо, което не иска да излезе. Това е може би просто модул за зареждане, допълнителен за покета. Не знам с каква цел е, нямам никаква идея. Сега ще го пробваме. Откачаме Power модула, закачаме този допълнителния модул. Не излиза никакво съобщение на екрана. Може би са го измислили, защото камерката без този модул е малко по-трудна за носене. По-неудобна е, много е къса. И с този модул се увеличава разстоянието и височината и може много по-удобно да я хванете с ръка. Този модул също е снабден с 1/4 вин и можем да я сложим и на трипода. Ето така. Остана ли нещо, което не сме извадили? О, да. Имаме за микрофона пухче, което да намалява шума, да намалява и примерно ако има вятър, кабел за зареждане и широко ъгълната леща, която се монтира на камерата. Мисля, че и тя се монтира с магнит. Ето какво представлява лещата. Като виждам, има май магнитчета, с които може да бъде щракната, ето. И я слагаме директно на камерата, след което само чрез дърпане я махаме. Това с магнитната система за закрепване е много удобно, много добре измислено. Не е измислено от DJI. Има и доста други производители преди DJI, които са го измислили, но пък е хубаво, че такива неща, такъв начин на закрепване се използва, защото е много удобен. Не е чрез лепки, не е чрез типки, които после откачаш, закачаш или пък се повреждат с времето, се чупят. При откачането развиваме първо трипода, сгъваме си го, махаме допълнителния модул. Стабилизацията, за да я изгасим, може или чрез задържане на бутон,
или чрез завъртане на екрана и тя показва, че след няколко секунди сама ще се изгаси. Застава в режим, в който да можем много лесно да я приберем и можем да се я приберем обратно или в кейса, или ако ще я вземем само нея някъде, искаме да е още по-компактна, не ни трябват другите допълнителни аксесуари, можем да я приберем ето тук. Ето така. И стабилизацията си е прибрана. Това е за сега от нас. Очаквайте ни. Следващото видео ще е с анбоксинг, някоя друга хубава джаджа на DJI.